сега не може да бъде намерен изход от Газа за цивилното население, Египет е отказал да пусне на своя територия бежанци от палестински анклав. Това казват дипломати, участвали в преговорите. Съединените щати и други страни пък се опитват да убедят Египет да приеме цивилни от Газа. Повече от 2 милиона души са в капан. В Газа се бомбардира денонощно, а предстои наземна операция на израелската армия. В същото време пропускателните пунктове са затворени и анклава е под пълна блокада. Египет също затвори границата към Газа и настоя, че конфликтът трябва да бъде решен в границите на Израел. Сега, при мен е Любомир Кичуков. Радвам се да видя господин Кичуков. Весела Чернева пък е на пряката ни линия от разстояние. Здравейте и на вас, госпожо Чернева. Здравейте. Пътувате някъде. Надявам се връзката ни да устои до финала на нашия разговор. Любомир Кичуков, като бивш заместник министър на външните работи, задавам първия въпрос към вас и като гост в студиото. Поради тази причина ще си позволя да пренебрегна дамата на линията. От тук на къде? Какво следва през следващите седмици, месеци? Прогнозира се вече, че този конфликт ще продължи в тази силна фаза повече от година дори. Не знам какво мислите вие, затова ви поканихме. За съжаление, от тук нататък един ужас се сменя с друг ужас. Това, което наблюдаваме. Очаква се още по-сериозна интензификация на конфликта, като ключово тук, разбира се, е сухопътната операция. Отговор на Израел. За това, което вие споменахте, защото това вече ще създаде съвършенно друга ситуация. Тук вече става дума не просто за Хамас, а за 2,3 милиона жители, палестинци на територията на Газа, които също са част от, за съжаление, от всичко това, което се случва, като жертви. Това, което е най-лошото, е, че и двете страни за сега демонстрират пълно пренебрежение към цивилните жертви. Добре. Госпожо Чернева, като заместник директор на Европейския съвет за външна политика, има ли как тук международната общност, според вас, да случи така нещата, че цивилното население, тези числа, които цитирах преди малко, хората, 2 милиона души, които са в капан на практика, да им се помогне? За международната общност от първостепенно значение в момента, според мен, е да се предотврати разпространяването на конфликта в региона. Видяхме, че не само Хамас нападна Израел в събота, но междувременно Хизбула започна да изстрелва ракети от Ливан. Продължават също така атаките и от Сирия. И всъщност това е най-големия риск, да има разширяване на този конфликт към съседни страни и да видим наистина по-директно въвличане на Иран в този конфликт. Това би било истинския проблем. И за това, според мен, дипломацията и европейската, американската през последните вече над 48 часа наистина се занимават основно с това да разговарят с всички в региона, за да има ясен знак, ясен сигнал, че продължаващата ескалация от страна на Хамас и Хизбула, подкрепяни съответно техните съюзници в региона, може да има много висока цена. Всъщност съдбата на населението в Газа, впрочем и в останалата част от палестинската автономия, съдбата и на въобще на палестинците в този регион трябва да бъде част от този голям комплекс от преговори. И в момента разговорите с Египет са именно за предоставяне на такъв хуманитарен коридор, но този коридор трябва същевременно да осигури именно това, да няма разпространение на насилието. Добре. Защото каква част от тези 2 милиона всъщност са мирно население, каква част от тях са членове на Хамас, ние това не знаем. И всъщност това ще е една от големите задачи, да се намери начин, по който
да се помогне на цивилното население, но да се изолират радикалните елементи, за да може да бъде спряно насилието. Да, защото това е една опасност от терористични актове на други места, ако такива хора бъдат пропуснати и не успеят да бъдат филтрирани. Именно. От цивилното население. Господин Кючуков, дайте да влезем и в конкретиката на геополитиката като страни, които косвено също са част от това, което се случва в момента. И като възможни преговори, и като подкрепа, която се заявява. Направи ми впечатление, че вчера и Владимир Путин е направил първо изявление, коментар по случилото се и този терористичен акт в Израел, като заявява, че може да докара до големи проблеми, призовава за преговори. Къде са Съединените американски щати? Проблема наистина може според мен да се реши единствено и само по политически път. Той не може да се реши чрез унищожаване на едната или другата страна, защото това е политика, която се води в продължение на 75 години вече. И тук е големия въпрос, кой да води тази политика, защото до сега механизмите не работят вече, тези, които са работили до момента. Не само които са работили, те и до момента срещаха определени трудности. Тук проблема е, най-големият проблем е първо как да се спрат жертвите. Защото не може да разчитаме, че решението може да бъде 2,5 милиона да се изселят. Това просто не е решение на проблема, разбира се. И тук има няколко нива, според мен, международни, на които трябва да се има предвид. Първото, което обикновено се изпуска, е вътрешно-палестинското. Защото това, което се случва в Газа, не се случва в Западния бряг, където е правителството на държавата Палестина и което за сега Западния бряг стои извън тези военни действия. Какъв е вашия отговор тогава? Защо така протича? То е очевидно, защото управляващите в Западния бряг, Фатах, имат коренно различна позиция от тази, която има Хамас, която владее на практика Газа. И докато Хамас в Газа се опитва да решава проблемите по военен насилствен път, Абас, президента Абас на Палестина и другите управляващи там търсят решение политическо. Те дори бяха склонни и има информация, че те се опитваха да намерят защита на палестинските интереси през течащите в момента преговори, т.е. замразени Саудитска Арабия и Израел. Там да защитят за споразумението. Да. Между другото, това, което Хамас направи, то на практика сложи край, според мен, поне за доста дълъг период, но подобно възможно споразумение. Казват ваши колеги, че ще се забави подписването му, но със сигурност ще бъде подписано. И всъщност това е основната причина за тази терористична атака. Поне, пак казвам, експерти други, които са ни гостували през последните дни, заявяват, че това е основната причина за тази атака. Но това позволява ли ни дух на оптимизъм факта, че правителството на Палестина, т.е. основната политическата вече позиция, е в посоката и в подкрепата на едни преговори, е готова за такива разговори? Не, за съжаление, защото в момента и в Израел, и в Западния бряг, т.е. в Газа, там са радикални. Тези, които на практика водят събитията, те са изцяло радикално настроени. Не подлежат на... И там в момента от едната страна се формулира тезата за унищожение и от другата страна се формулира тезата за унищожение взаимно, което на практика не оставя никаква възможност за преговори точно това. И тук въпросът е как да спре поне това, което в момента се случва, избиването на цивилни. Какви са възможните варианти? Възможните варианти са единствено и само по линия на международната общност, на ограничаване на външното участие, за което вече става дума, на ограничаването на излизането на конфликта извън територията на Израел и търсенето на решение в посока, която отдавна е формулирана и никога не е изпълнена. Две държави. Това е позицията и на ООН, и на Европейския съюз, и на България. Госпожо Чернева, финален въпрос към вас, тъй като времето ни приключва. Ще се радвам да ни гостувате в студиото много скоро, когато имате такава възможност, за да говорим по-дълго. Кажете ми, България взима ли достатъчно адекватни мерки към днешна дата на фона на този ужас, който в момента се случва в Израел? Знаем, че заседаваха
службите към, към Министерския съвет, контратерористичния съвет, среща, ма не консултативен съвет, а консултативна среща при президента имаше, което от нас също известни критики, малко по-късно ще говорим. Доколко адекватни сме ние в момента? Не като позиция, а като последици косвени, които най-вероятно ще ни застигнат а през бежанската вълна, а б през икономическите последици, повишаване на цени на петрол и така нататък. Вчера и за това говорихме. Може би големия урок от това, което се случи в Израел, е, че когато има комбинацията от голяма централизация на власт и корупция, това е тип централизация плюс корупция, така формулата на Орбан, но ние знаем и от други места, тази комбинация всъщност прави институциите да не могат да си вършат работата като хората и включително да не могат отбрана, служби и така нататък да бъдат адекватни, да дават адекватна информация, да бъдат добре подготвени. Това е големия извод от Израел. Затова и в момента има преформатиране на правителството на Нетаняху, част от опозицията влезе в него и така нататък. За България ми кажете. Но това е големия урок за България, че България трябва да обърне внимание на своите институции, да ги преподреди, за да може те да не са реактивни, те да имат възможност да предвиждат събитията, да може България да бъде страна, която да може да се грижи за сигурността си, въпреки че, бидейки член на Европейския съюз и НАТО, тя има най-големите възможни гаранции за сигурността си, все пак българските институции... Благодарим на госпожа Чернева. Благодарим ви. Прекъсна ни и връзката почва да фризва, както казваме ние на телевизионен език. Благодаря ви, госпожо Чернева. Лек път ви желая и до скоро в студиото на Твоя ден. Господин Кючуков, службите, вие отговорете на този въпрос, защото всъщност конкретиката малко я е. Позицията на България е достатъчно адекватна в момента, както политическата позиция, така и мерките, които се взимат в момента. Това, което обаче според мен е обидно за държавата в известна смисъл, да, е това, че при нас на фона на това, което се случва в света, на тази дълбока политическа криза, на тази хуманитарна трагедия, ние обсъждаме формата на една среща. Това не ви харесва като дисусия, която се води? Това измества изцяло въпроса. Това го превръща в вътрешно политическия въпрос, е много по-голям. Благодаря ви, господин Кючуков. Благодаря ви. Ще имаме възможността днес да коментираме и това, разбира се, защото критики, както казах, има по отношение на формата на срещата. Имаше и въпроси, защо не се свиква веднага на момента Консултативния съвет за национална сигурност. А сега да видим каша по темата и се връщаме тук. И така, спираме за малко с темата Израел.